Също е втара. Да, ама Иван какво закара? Пак ли? Иван кака. Уж, за да стоим зад курва. Обаче няма да е. Проблема е големите гуми и малкия мотор. Малкия мотор, да. Механика на едно. Да. Това е проблема. Големите гуми и малкия мотор. Айде, много се размърси, не може мина нататък. Той ясно. Карето ляво тук, дясно с карето обажда. Той не може сега това да кажа отдъпки, бе. Не, абсурд. Само кола на салко. И то трябва да се поче, хора. Вика, Бульмак ръка, за той съм днеска само фото. Твоята джипка. Да, ще идва. Ела бе. Воза се днеска, воза се, не мога да искам се ничава. Откочи мъже. Чак. Изчакай. Чакаме. После пускаме Тодор с Ланд Ровера, искал да събори всички дървета там. Окей, за втория мач. Не мога да спрате. Ой, не мама ти.